Leti full clear, baš tu kaže digneš level 7 u to camp. A ne, what, koliko ću sa? Wow, tu ne mogu da koliko XP-a v ciframa je mnogo malo. Да, тук трябва да следиш директно към бота, това правиш, но тя има сучко. Дракон, независимо дали имат уарт или не, кога са контрол уарт, чакаш бота да вземат право, заята е бакнала, шопнала. Ти отиваш и беше добре, добре, това беше добро. И в момента тоя ганк е много риски. Да не говорим, че най-вероятно може и да те убие сигурно едно фанал, ако те изграе както трябва. По принцип тук вместо, виж, вместо да губиш от толкова време, ти реално и древна и да умре, и да не умре, виж, няма никакво значение. Никакво значение, защото той е сам, реално най-много да отдавим ти да го убиете, по принцип, нали, ако обаче някак, защото уейва беше тук, най-много да го убиеш нов нов, което не прави голяма разлика, е доста риск и губиш много време. Ако е първо сигурен кил, кил е уърд, винаги независимо какво става. Кил е винаги е уърд. Но той е първото, което е несигурен, защото е супер назаре, второто, което е, че не знаеш дали има туарт или нещо, провери и най-мето след това минаваш от тук. И другото, което е, че имаш фри дракон. Съответно най-добрият ти плей е да играеш просто за дракона, без да се чудиш. В общи линии трябва да наблегнеш на джунгъл патингите. Това е най-конкретно, нали правя по принцип, предния път правих общ джунгъл коучинг, обяснях някакви работи на стрима. Тук в момента е индивидуален върху теб само. Но твоята грешка като цяло и на доста голяма част от плат даймонд плеерите, и ако го правиш, това не ще видиш колко, а то е много лесно за оправяне, колко лесно ще качеш дивизия, е да патваш правилно джунглата. Аз влизам в плат игра и гледам как примерно Enemy Graves прави това, вълци и гром, примерно, някакви такъв най-странния патинг, нали, супер странен, нали. Трябва да правиш някакъв basic патинг, ако трябва да го изкуиш във всяка една игра, докато се научиш, но като цяло наблягай на правилните патинги. Това, че ти направи грешен патинг, ти костваше доста. В момента 7 ниво, ясното има 10. Първо, ти, в принцип, ясното е супер лесно да го убиеш като герой, но в момента не знаеш кога ще го убиеш, не може да го убиеш никога с 3 нива разлика. Затова ти казвам, че трябва да наблегнеш на патингите. Първо, тук ти давам един доста basic патинг, който да правиш на Казикс, защото видях, че играеш доста Казикс. Всяка една игра. Почваш от ред, по същия начин гардаш на ред тринка. Тук взимаш кръг, взимаш раптори. Оттам нататък, където му е притиснеш дали да ганкваш, ти си достатъчно хелти. Използваш само единия полшън. Дали да ганкваш, дали да продължиш към бу и тогава да ганкваш. Тия кемпове няма да ги взимаш. Или ганкваш веднага, ако имаш ситуация, или взимаш бу и проверяваш пак мида и бота дали имаш ситуация. Тук проверяваш топа и мида, след това се също тук и проверяваш мида и бота. Нали, но тия патинг, които ти правиш, взимаш вълци на първи ротейшн камп, който е забравен с времето и в момента най-юзлес кампа в играта. Или да скипваш Громпа, което също е грешка. По принцип най-правилният патинг е, ако можеш да ганкнеш някъде да върнеш и след това вземеш първо Громпа да го ресетнеш, да реконч, аз ще се правя това. Даже понякога ресетвам вълци според изискав герой игра. Наказах първо не бих ресетнал вълци, защото доста баунса бият. Но гледай да правиш някакви бейсик патинги, нали ти казах? 16 фарм, има в момента 2 патинга. 12 фарм, 16 фарм. 12 фарм е 3 кемпа и ганк, както ти казах. 16 фарм е 3 кемпа, съответно, може да вземеш и тия 3, но принцип на Казах се по-добре тия. Има герои, които правят по-добре тия, герои, които правят по-добре тия. Казах се по-добър тия герои, защото е талисман джунглър, а не е мачете джунглър, да прави тия. Взимаш тия 3-те, взимаш и буто. Имаш 16 фарм, нали? Или взимаш тия 3-те и ганкваш, ако имаш ситуация, но трябва да се огледаш. Не е много сложно, ако се замислиш, просто е доста basic. И всяка една игра е едно и също. Обърквайки това нещо, не взимайки кръг, с който най-ценният кам в играта като цяло, в смисъл като XP Gold, по-ценен дори от самите бъфове, ти си прецакваш целият early game. Ти няма как да продължиш добре успешно напред, в момента си доста назади, като, нали, отделно това плейовете, нали, тук имаш някакви грешки, но това не е толкова фатално. Важното е да изчисти плейовете, се изчистват лесно. Там стават и грешки, човек се обърква, нали. Но механиките се практикуват, но това трябва да го знаеш, това е теория, това трябва да го научиш още преди да влезеш в играта, знаеш какво да правиш. И тук този дракон, примерно, трябва да го ръшваш по принцип на Казикс, като вземеш особено Q Evolve, защото видях, че играеш на Q Evolve. Q Evolve, Казикс, ти знаеш колко е бърз. Той коучинг е полезен за още 530 човека, знам, аз затова го правя на стрим, лад. Аз ако искаш, ще направя стрим да е по-полезен за самия човек. Нали, това е идеята. Така.
Тук в принцип най-правното нещо е, като видиш някой да се би директно да тръгнеш към него. Освен ако не видиш, че е някакво супер обрешно, тъй като Ренектън е супер напреде и има ултимейт и е добър герой за Зефно, трябва да тръгнеш тук. Херо да е най-добрият ти вариант като плей. Или Мидганг, да, това също е вайбъл, стига да... трудно по принцип, тъй като е две нива напред с айтем и най-вероятно може да би 2 в 1. Ще видим какво става, тук ахрит уинтва. И тук вече мисля, че може да го убиеш. Да, тук го убиеш. По принцип ясно е доста лесен за убиване. Конкретно ще него дори да напред не можеш, но... най-сейф плея да играеш по принцип за Херод. Защото ако ясно тук изиграе една идея по-правилно, умирате и дваната. Особено ситуация, където ахрито е с две нива назад. Наблягай на фарменето, както правиш в момента. Фармен и обжектив. Ако искаш, намали ганковете, за да можеш да научиш как да играеш. Но на първия патинг, който ти обясних, задължително трябва да имаш ганк, независимо къде. Ако искаш мида бота, то по начин, но задължително трябва да има ганк на първия патинг. По принцип най-сейф е да наблегнеш на фармен и обжектив. Аз също така правя. Много е лесно и е много успешно като тактика. Защото интва, умира и най-мето и тя интва и... ще убия си най-добре. Добре го изигра. Не наблягаме на механиките, не се спирам да гледам как го изиграваш. Тъй като това като цяло и да ти кажа, това е човек трябва да го усети как се изиграва правилно. Герой си има комбо, на Казикс комбото е... е Q-auto атака, там няма какво да ти кажа, така че... гледаме ти макро геймплея обзето. Единствена грешка, която имам към тебе, от към героя, как го играеш, е как се използва ето тук, ето. Никва, в никва ситуация не си използваш ето така, в абсолютно никва. Освен ако не знаеш къде е Райза, виждаш къде е мида, виждаш къде са бота, нали се биеш тук. Дори и бота, защото понякога ако имат първо Леона и вземе мобите или блиц, мой да ромни и скачи на топа и да защия тук. Така че, ето, само внимай, това имам като забележка към механиката. Отново фул фарм, браво. В момента скътвъра обаче е жив, е това е голяма грешка. Скътвъра, когато е жив, заебаваш кемпа и директно ръшваш към скътвъра. Също важи тук. Първо имаш бул, всичко, нали, трите кемпа са. Идваш, вземаш скътвъра и завършваш и го патваш. Винаги скътвъра първо. Тъй като този кемп в момента ти е по-ценен от този кемп като цяло. Дава повече XP и повече голд за по-малко време, нали, спрямо време. Този кемп е труден за биене и дава горе от толкова колко това. А е в твоята джунгла, а това е uncontested, реално. В смисъл неутрален, неутрален сайт по средата на карта. И шахто може да дойде до контестни по всяко на време. И го вземе, първо това тия неща определят игра, защото първо вземе това и след това ще вземе джунглата. Ти наблягаш на фул фарм, това ти е играта на Казикс. Тъй като тия кемпа се нърфна, ти трябва да наваксваш някъде. Другото което е. Херода също го игнорираш малко повече, трябва да обърни внимание на Херода. Херода дава 100 голд и дава XP колкото бъв. Не е много труден за биене и има доста добър юзич. Особено новия Херод. Стария Херод беше труден за използване, особено в ниските дивизии. Аз дори казах не бийте Херода, защото няма смисъл, той беше супер... супер неловко беше да го биеш. Много бавно се убиваше, много трудно, окото се затваря на 3K Херод, примерно, нали. А в момента е супер лесен. Елементарен за биене и дава 100 голд и XP, също XP. И нещо отгоре е по-силен юзича. Една секунда каст и бута half HP на тавара. Така че взимай го, имаш 4 минути да го използваш колко, така че... така, сега се къде Дракон е почти жив, трябва да ръшнеш директно към него. Слушайте, тук най-правното нещо, което ти може да направиш, тъй като скатура още. Тук да вземеш скатура... всъщност ти отиваш... левел 11, виж... когато си толкова клюз до левел 11 и особено като виждаш 11 нива в отбора ти не е при вас, най-правното нещо е да си сварнеш левел 11. До нива като 6, 11 и 16, гледай да си взимаш апгрейда на... смисъл, апгрейда на ута и с случая на... с ута идва и еволф, нали, конкретно на Казикс. Говорят на всеки герой, в принцип, че когато си толкова близо до едно ниво, а на тебе ти трябва примерно скътвари 3-4 милиона, гледай да го изфармиш това ниво, преди да... добре. В момента виждаш къде е шахто, знаеш, че няма ултимейт. Най-правното нещо, аз какво бих направил в тази ситуация е следното. Взимам левел 11 и търся плей с W Evolve. Задата ти изинтва. И сега ще ищ да гониш тона, да. И го убиеш, защото имате ward. Браво, това е добро. В момента тук трябва да бягаш, тъй като знаеш, че ти идват към тебе. И обжеш в тази ситуация не трябва да слизаш в джунглата. В момента това, което ти правиш е грешка. Не трябва да слизаш в джунглата просто. Просто оставаш джунглата и рековаш. В момента колко пари имаш в тебе? В момента в тебе имаш 1500 голд. Оп, лад, чакайте какво натиснах. Коя мета беше това?
Ето тук някъде беше. Ето, не, не, не. Ето тук някъде беше. На 1500 голд, ти в момента това, което може да си купиш, може да си вземеш серията дърка и да си завършиш обувки и да вземеш още лонгсорд. Което е върт. Тъй като виждаш райза къде, може да видиш през спокойно здрафнете, това правиш. Махаш вардовете, добре, това е хубаво. Не забравяш да използваш от ринките, което ми прави, че не, че повече хора забравят да го използват. Тук трябва да търсиш за кил. Не е за драфна. Ти можеш да убиеш по много лесен начин. Принцип на казах си има една механика, която между другото дори в хайл хората не могат да реактват на нея, когато имаш дабл евов. И тя е много проста. Аз я правя между другото, се забелязва доста често. Първо, ако намито е тука, аз как бих изиграл в тази ситуация, виж? И трябва да, смисъл, не ти говоря за тази конкретна ситуация, само по принцип. Намито цъка балон, тя няма балон. Нали, ти тук в тази ситуация виж как трябва да го изиграеш. Заставаш тук плътно до стената, тъй като ти с дъск гледа може да видиш дали има ларт или не. Всъщност, по принцип трябва да влезеш в пита, за да видиш, нали? Влизаш в пита, лутваш директно, скачаш, ти реално ще падиш някъде тука. И тя, нали, съответно ще трябва да бяга. Цъкаш е W просто. Просто и цъкаш W. И започваш да я гониш от ляво от дясно, да доджваш балон. Слушай, тя даже нямаше и балон. Отдалече, можеш отново далече. Аз това дори го правя на мидъл, ако сте. Първо, ето тук е един герой, тук е другия герой. Ръ, нали? Ръ от тука. Скачаш, W и Ръ пак и трябваш да го заобикаляш, да му додиш някаква магия, нали, според да зависи кой герой. И го убиваш много лесно. Ти го знаеш, особено, нали, кое е злация, като най-ми знаеш, че е сама, нали. И заобщо тази механика с W-то е супер чупена за EW и да кайтваш, тъй като тази магия трябваше да бъде нафина доста давна, 90% соло и още се стои за 2 секунди. Тук механик ли казах, че няма да се спирам много, да не? За време, че научиш играта по-добре, стига да играеш достатъчно. Тук ланшотваш някой. Авойдвай това да си даваш бъфовете. Това е моят съвет. Ако искаш да се научиш как да играеш играта, трябва ресурса да е в тебе. Ако искаш да се научиш как да носиш играта, ресурса трябва в тебе. Ако даваш ресурса на отбора ти, ти автоматично вече ставаш зависим от нея. Това е било примерно в момента на тебе, ще да те кара да посредата на XP бара ти. Оттам вземаш още 2 кемпа и 1 wave и примерно нали половин wave. И си левел 13. От левел 13 вече имаш максимумто W. Така че авойдвай това да се даваш кемповете на отбора. Смисъл, давайки кемповете на отбора, ти си зависим от тях. Особено заедно има 88 CS, с тези айтеми където ти виж твоите айтеми, ти си супер животно в момента. Независимо дали си чак такова животно или не, ако искаш да научиш как да носиш игрите, наистина да си по-успешен. Наистина, ако не си много юзлес, много назад, примерно си бил 1-5 инт, но си нали, лоша игра, така нататък, тогава може да зададеш, ако първо керо се справя добре. Но ресурс трябва да е в тебе. Някак не да се научиш да носиш на отдеят. Тук ще за древен предполагам. Тук е доста добър плей мой да направиш по принцип на Казис. Не знам колко си запознат с това, до каква степен запознат с това нещо, но Казис има много добър барон. Знам, че принцип в плат барона е много обжектив, който почти повечето игри не са прави. Така ли е? Съгласен ли си? Да, така е. Барона тук се гледа като на Final Boss. Аз така го виждам в очите на слабите играчи, тъй като аз преди като бях ниска дивизия, също си мислех, че барона едва ли не са... Как е така? В някаква крайна ситуация, където ги убиеш петимата и сте са файтвали около барона и видите барон да се сети, че е жив, така нататък. По принцип, гледай на Казикс, трябва да бъдеш шоткор, като играеш такива агресивни герои. Като, например, в тази ситуация имаш супер фина тренинг клан. Той има армор, ти имаш армор. Мой този барон да го изкърти на Q Evolve. Ти му биеш по 5-7 демидж през 2 секунди. Отделно това имаш и аутоатаки и W, нали? Т.е. ти имаш около средно 400 демидж DPS. Това ще рече, че за 10 секунди ти може да халфнеш барона. Късте двама човека, нали, съответно той биде, че имаш майца с Q да го скюр нещо, например. Така че гледай им коваш такива плейове в принцип за барон. Но не, слушай, това не мога топ виня за това, че не го правиш и не е грешка да не го правиш, защото в крайна сметка то не е и добър кол, защото има примерно 3 мъжеви. Реално е добър кол, като 3 мъжеви, защото ви сте хед. Но по принцип гледай да ги коваш такива неща с барон. Причината е много проста, че просто за барон това, което е пазвам, че начинът по който ти разсъждаваш на барона, че е труден обжектив, по същия начин разсъждават и енеми отбора. Те си мислят, че барона не може да го убие така нататък, едва ли са го почнали двама човека и така нататък. И ви просто го взимате. По принцип, между другото, Шако е един от най-тежките каунтери на Казикс, не знам дали знаеш.
поради най-проста причина, че той има Ignite, имаш малко хелт и това до голяма степен на шредва, и другото, което е, че ултата му не ти дава изолация. Така че гледай с него да не се файтваш. Ако виж, най-лесно аз как играш тук Зикс, в момента на също Шако с Зикс, в момента в който той ми скочи ултне, аз просто бия WR и бягам или прино WE. И го оставяш. В момента той си waste вълта при така ситуация и е useless следващия път. Няма да има ult и може да търсиш файтове. Не се бие с него, просто е по-силен герой. Това е. Ах, то Акшел е весь мърфи.